Тази година паричната награда на Висшето училище по сигурност и икономика от 500 лева за най-млад участник в конкурса печели Николета Караманолева Енева от професионална гимназия по хранителни технологии и техника град Пловдив за бизнес план Пловдивска уеб общност като най-млад участник в конкурса. Пожелаваме и да реализира проекти си, а също така и по-нататъчни успехи в обучението и професионалната си кариера. Няколко думи от Николета. Да разкажеш за твоя бизнес план, какво представлява той? Ами, нашият бизнес план е съсредоточен върху курсове по програмиране, разбира се, на достъпни цени за всеки, като по този начин ние искаме повече млади хора да останат тук в Пловдив и в България. Добре, благодаря ти, пожелавам ти успех, благодаря ви, господин Петров. Бихме искали да благодарим на община Пловдив за предоставената възможност да участваме в този проект, който ни дава шанс за реализация и по този начин нашият проект може да получи повече гласност сред по-широка аудитория от хора. Идеята на нашия проект е да организираме курсове по програмиране на достъпни цени, разбира се, като повече за този проект може да ви разкаже моята дясна ръка. Здравейте от мен, аз съм Йордан Енев. Съпруг на госпожата вече. Общо, каква е идеята за нашия проект? Има много академии в Пловдив и в района, които правят някакви курсове. Обаче повечето академии целта е да се направят някакви курсове, да се вземат някакви пари от хората и до там приключва процеса. Докато нашата цел е да помогнем за по-добрата професионална реализация на тия хора и затова целта ни е да бъде на достъпни цени, нещо по ръка на около 200-300 лева за курс. Съответно, нещите курсове са ограничени само в сферата на IT-технологиите. Имаме курсове за английски за деца, имаме курсове съответно и в други направления. Всичко сме готови, реализирали сме си основната материално-техническа база с нашия начален капитал и само чакаме да отпаднат ограниченията на коронавируса и стартираме. Живот и здраве, първият ни курс ще започне сега първият ни випуск, започва с 6 курса за фронтенд, начинаещи, нали, HTML, CSS, JavaScript, за PHP, съответно курсове по английски за деца и той ще продължи 4 месеца.